И все едно сме възрастни към народа и няма никаква разлика дали ще влезе или няма да влезе, само че това просто не е вярно. Защото Българска народна банка има в ръцете си един много силен возел за действие на външните обращения и тя дори не използва по някакво. Значи става дума за така наречения коефициент на минимални задължителни резерви. Знаете, предполагам, че всяка банка, когато получи пари на депозит, да речем, получава 100 лева, прибавя на депозит и от този депозит тя някаква част трябва да внесе в Българската народна банка. Тя има право на търговската банка, която е получила вашия депозит, има право да работи само с част от вашите пари. И БНБ определя с каква част има право да работи с тази банка. Тъй като, получавайки вашия депозит, банката отпуска пари на кредита и купува, да речем, облигации, т.е. кредитира Министерството на финансите, отпуска и кредит на предприятия, на граждани и така нататък. Но ако банката можеше да отпусне всички пари на кредит, това означава, че тези пари ще да се мултиплицират без край в економиката. Само си представете, банката получава такова, да отпускаме кредит. Вие харчите кредита за нещо, инвестирате го, купувате някакви потребителски стоки, тези пари влизат в джоба на някой, който след това отново ще ги вкара на депозита и просто защото не сметки и така нататък. И ако банката, която получи този депозит, може всички пари отново да ги върне в економиката, това означава, че веднъж като вкарате някакви пари в системата, имате нещо като система, механична система, която няма сила на клиент. Трябва за това да се мисли минималните задължителни резерви, точно за да може всеки такъв импулс, а рано или късно да затихне и да се дълги към това, което е да бъде. Благодаря, бе, да трябва да се чрез това, което е да е по-сто няма. Това е да възможността на търговските банки да увеличава на край повече помещение. 10% може да си представите колко бързо затихва този импулс. За съвърнение ще ви кажа, че в преклазът процесът е един. Това превозване по-малко имате 10 пъти по-голям парични мултипликации. Излизането на България превозване означава, че ние изведнъж ще скочим от парични мултипликатори, ще скочим 10 пъти. Макар реално ще да бъде по-малко на това съотношение, но все пак ще има едно много интензивно увеличение на парите в обращение, което означава само една инфлация. Разбира се, няма да стане от ден първи, но това е нещо, което постепенно се пука и да речем след 2, 3, 4, 5 години ще имате висока инфлация. Справки от Балтийските републики. Между другото, точно при тях имаше страни, които бяха в валутен борд, страни с по-висок коефициент за задължителни резерви. И в момента, в който влезе в еврозоната, първо тази дисциплина се разпасва на тяло, второ паричният мултипликатор се вдигна от тяло, тяхното парично обращение започва да расте много бързо и това е една от причините при тях да има толкова бърза инфлация. Разбира се, има и други фактори. Нали, структурата на външната търговия, производство и така нататък. Нали, това, че те са доста тясно обвързани с транзита, който минава през Русия, който минаваше голяма част от него, но един от основните фактори е именно, така да се каже, падането от високо. За България страдание няма да бъде по-различно. В момента БНБ може да контролира обращението и това беше направено на 2007-2009 година. Тогава, когато се усети прегряване на паричното предлагане, прегряване на икономиката, Българска народна банка увеличи коефициента на минималните резерви, тогава беше 8%, те го увеличиха на 12%, т.е. с една втора. И това бързо доведе до охлаждането на кредит. След това, когато нали, се разрази финансовата криза, след 2009 година усетихме ефект на България, Българска народна банка намали този процент от 12 на 10% и до ден днес ще работи с 10%. Но БНБ може по всяко време да пита този коефициент и да регулира паричното предлагане на страната. И това е единствено лошо. Българска народна банка може да влияе значително по коефициент на ликвидност, който е капиталова адекватност и така. Само за справка да ви кажа, че да решим в България, коефициентът на адекватност на капитала от първи ред, нали, т.е. това е истинския капитал, е някъде около 22%. Еврозоната е 16%. Което означава, че техните банки са по-зле капитализирани от нашите. И в момента, който влезе в еврозоната, нали, при нас ще има някакви включения в тези изисквания, което означава, че хирургиите сектор ще могат да печелят повече. Трябва да се чудили защо банкерите са най-активни в това, дайте да влезе в еврозоната, но причината е. Просто там си печели повече и то много повече. Защото да не ви занимава с технически подробности, но да речем, включително има едно такова изискване, че когато имате някакъв актив, който е деноминиран в друга от вашата национална валута, това ви даде малко повече капитал. Влизайки в еврозоната, нашата местна валута ще стане еврото, което означава, че автоматично ще освободи капитал, с който ще може да инвестирате в някакви други активи. При непроменена стоеност на вашите инвестиции, вие ще печелите повече. Продължа малко темата с банките.
нали, една от големите облади, за които се говори, че ние ще спечелим от отпадането на така наречени такси и комисиони за превалутиране. Нали, това много хубаво звучи като обещание, проблемът е, че на практика просто няма как да стане. Защото никъде една банка няма да се носи да печели по-малко, само заради това, че страната е влязла в еврозона. Банката решава колко и за какво, какви такси да начисли. Това означава, че ако таксите за превалутиране отпадне, влизайки в еврозоната, ние вече ще работим само с евро. Но всяка търговска банка ще може да начислява други банки по такси, каквито пожелае, за всякакви други услуги. Само се замислете, ако в момента основната част от таксите за превалутиране отпадне, това е диабиз, защото диабиз е този, който плаща в български левове, получава приходите си в евро и именно диабиз е този, който страда най-много от съществуването на тези такси върху превалутиране. Когато тези такси отпаднат, банките ще компенсират, да речем, с такси за откриване, закриване, издръжка на сметки и така нататък. Тоест, всеки от вас ще плаща, да речем, 2-3-5 лева или 10 лева за издръжка на сметка и същите разходи ще има една компания, 10 лева. Но при тях ще има по-малко такси за превалутиране, а при вас таксите, които са за сметки, карти и така нататък, при българските граждани, те ще се увеличат, за да могат да се компенсират това недостиг. Както казах, банките са търговски дружества. И веднага мога да ви дам пример, защото това беше останало съвсем наскоро. 2019 година, да речем, ако погледнете приходите от такси, общите приходи от такси, защото няма никъде такава отделна статистика, от която да може да видим колко се харчи за превалутиране, колко харчат българските граждани предприятия за обмен на валута. Значи, общите приходи от такси в банковата система бяха 2019 година, до септември месец, за 9 месечието бяха 870 милиона лева. Следващата година влезе, както знаете, един регламент, който задължаваше банките да намаляват таксите за изходящи преводи. Не си спомняте, в България имаше най-скъпите такси за изходящи преводи, разшириха обхвата на един регламент, мисля, че беше 952, и де-факто българските банки бяха задължени да правят това, което правят и банките в еврозоната, т.е. да намаляват таксите за изходящи преводи международни, като ги изравнят с вътрешни. Това е стан. И една година след това, 2020 година, приходите на банките от приходи от такси намаляха от 877 милиона, но 800 и малко. Тоест имаше 70 милиона ефект за една година. Следващата година обаче, 2021-2022, има увеличение. В момента приходите от такси са 30% на това, което беше отчетено през 2019 година. Така че всяка такава нормативна уредба, всяка регулация, която кара, нали, търговеца в широк смисъл, независимо дали е банка, дали е който и да е, да ограничи приходите си, тя след това го мотивира да търси начин за заобикарянето на това ограничение и пак да намери как да причини същите, ако не е повечето от вас. Това е което беше направено през 2019-2020, същото ще стане през 2025 година, ако вземем да въведем еврото, просто ще осъднем с много по-високи такси за, нали, за карти, за сметки и така нататък. Сега големата, аз слушам. Аз сега да попитам, не знам ли само момента за въпроси, но споменахте за темпото на растеж. Влизането в еврозоната при различните държави, това не е ли пряко свързано с нивото на инфлацията в момента държава? Защото, както вие споменахте, при приемането на еврото като местна валута, със сигурност това няма как да почне всяка на държава, че е инфлация. И темпото на тези трябва да е свързано с нивото на инфлацията преди това, защото в момента, примерно в състояние на война и така нататък, има така или иначе по-висока инфлация, поне в Европа, в европейските държави. И още една инфлация би имала доста пагубен ефект в економиката. Значи, доколкото разбирам, въпросът ви е, ако се ускори темпа на растеж, нали, това автоматично би довело до по-интензивна инфлация. Нали, логиката е такава, имате по-голяма болка в економиката и цените се увеличават. Увеличават се много и хората качат повече пари и така нататък. Това е логиката. Като имате по-интензивен темп на растеж, хората да имате и по-висока инфлация. Проблема обаче, че няма как да ги смесим двете събития, това на двете тенденции, тъй като инфлацията в момента, тя е предизвикана от ръста на цените на суровините. И за съжаление ще трябва да свикнем да живеем с тази инфлация доста дълъг период. Защото в момента, малко се оплъвам от темата, но в момента протича едно прекрояване, спускане на лоно железна завеса в света. Страните, които са производителки на ресурси, до сега бяха, така да си каже, дишаха преколяко в Лондон, другите се возиха в купето. Нали, това е Германия, Нидерландия, т.е. всички, които получаваха суровини на безценица и можеха да, така, да получават пълни печалби от това, че те произвеждат завършен продукт и го изкарват на пазара с марка, произведена в Германия, Нидерландия, Франция и прочие.
Но в момента този баланс на силите започва да се променя. От простата причина, че самите производителки на ресурси вече започват да организират, така да създават все по-организирани картели. Нали, видяхме да речем действията на ОПЕК, които съвсем неодавна наистина изненадаха позади. И като казах, ние правим всичко възможно, за да запазим тези едни горива. Мислите, дайте да дадем, да увеличете добива, за да може да има по-евтини горива и това да завърти икономиката. Те казаха, нашите икономики се въртат добива на ресурси и ние нямаме никакво намерение да ви правим услуга, като да увеличаваме добива и намаляваме цените. Ние поддържаме цените такива, каквито са в момента. И поради тази причина в момента, да речем, Westex беше някакви около 87-8 долара, а Brent около 92-93, котировките бяха към 4-5. Това са котировки, които ще се поддържат именно заради задържането на този картел. Обърнете внимание на структурата на Шанхайската организация за сътрудничество. Там влизат основните страни производителки на, да речем, на уран, там са около 72-73%. И производителите на газ, там са някъде около 78% от производителите, са вътре в рамките на тази организация. Нали, било то като страни членки или като страни участници в диалога в Шанхайската организация на сътрудничество, каквото е да речем Саудитска Арабия, тя ще участва в диалога. Но което означава, че те ще работят заедно. Когато имате картел, вие имате пълното право и пълния потенциал да налагате политиката, която вие пожелаете. И това е което става в момента. Ето, видяхте да речем, от близо 2 месеца се свързва в Европейския съюз, ще направим таван на цените на газ. Да, няма никой не сме да го стартира това. Но, защото в момента, ако сложат таван, това означава, че Европа на изобщо Запада ще остане без газ. Никой няма да е склонен да продава на регулирани цени. И от Саудитска Арабия беше един от техния енергиен министър, реакцията добре не е, но и до сега работа на пазарна економика. Как така вие ще се опитате да правите регулирана планова економика, при положение, че ние до сега сме се клели в пазара и сме работили на свобода? Като да дадете да е пазар. Та, според мен, това, което, процесът, който протича в момента, е насочен именно към промяна на баланса на страните производителки на ресурси и тези, които произвеждат за вашия продукт, което означава, меко казвам, облаки мизерия в тези държави. Фактите вече ги виждат. Да речем, появиха се, нали, комисии информация за това, че на много места намаляват осветлението, нали, въвеждат различни ограничения на ползването на енергия, какво беше, отпускат се различни пакети за стимули в Германия, че ще са един пакет за 200 милиарда. Производство, като погледнете тези, които са най-свързани с наистените на суровините, такива като да речем изкуствени торове, мед, цинк, олово, алуминий и така нататък, тия производства страдат. Така че ръста на всички тези стоки и ръста на цените на суровините, това е нещо, което ще определя дневния ред на света. И нали, да разчитаме на някаква промяна в темповете на растеж, нали, според мен това ще бъде 2-3-4-5 място. И след това още нещо, което трябва да кажа, че влизането в еврозоната обикновено създава, така да се каже, един куп растеж. Специално за страните от периферията. Защото страна, която до сега се е хранила с хотели, ресторанти, туризъм и така нататък, не може да почне да произвежда автомобили и самолети. Това е случая на Гърция, това е случая на Италия, Испания. И да речем Италия, ако погледнете от 2000-та година до сега, индустриалното производство е намаляло с около 1/4. Ако периферни икономики, когато няма контрол на собствената си имот, те се по-периферизират. И тях това е. И това се отнася на всички страни от периферията. Банките в тази страна, бидейки в условия, в които нямате такива бариери, което означава, че вече става много по-трудно защитите конкурентоспособността на местни да си продукция, те започват да се преориентират. Постепенно преориентират тяхната политика и насочат кредитирането към имоти, насочат го към всеки такива начинания, които са свързани с истинския бизнес. И всъщност по този начин истинският бизнес, индустриалното производство става недофинансирано и са високи лихви, а се финансират неща, които меко казано да отдалят. Ситуацията е такава, не може да разчитаме на някакъв интензивен темп. Разбира се, както казвам, първоначален ефект именно това е чисто номинален. Защото влизайки в еврозоната, имате да речем по-благоприятен кредитен рейтинг, имате застава за гърбови, така наречените най-голямата тройка на Европейска комисия, ЕЦБ, Международен валутен фонд, които казват, ако той е да си връща кредитите, нали ние ще го принудим да ги връща. Страшното обаче, знаете ли, че този механизъм може да се използва и за другите. Ако си спомняте, в Гърция, когато беше наложена забраната, блокираха тези средства в Тарги. Няма никъде предварително разписани условия, при които могат да бъдат блокирани средствата на вашите банки в Тарги. Което означава, че вие може да останете без достъп до парите си всяко време. Не знаем кога и не повършваме да скидне какво.
Вижте да речем плана за възстановяване. Полша и Унгария бяха лишени от техните маски план за възстановяване с една витиевата фраза, че нали, причините ги знаят, нали, забраната на Египта в един случай и това, че е право да има върховенство в Полша, нали, което пак беше инвестиция свързано точно с подобен проблем. И всъщност, потенциално Европейската комисия да ви блокира достъпа до средства е нещо, което от тук на след не само ще нараства. Така че влизайки в еврозоната, означава, че ние ще дадем, така да се каже, ключов на доставите, когато се държи парите, Европейската централна банка. И там във всеки един момент ще могат да бъдат замразени нашите средства, всичко, което имат. И докато не се приема някакво решение, което е, така да се каже, карамонизирал с интереси, цели и вяри и каквото ще сетите, нали, починят на европейската идея. Поред мен това е, може би, една от най-големите опасности. Еврозоната, Европейския съюз, поред предсказване. Като пример мога да ви дам, да речем спасителните фондове, създаването на спасителните фондове, това е нещо, което противоречеше на първоначалната уговорка на създаването на еврозоната и на Европейския съюз. Нали, там предварително беше разписано, че това е така нареченото Mob Bail Out Room. Нито една страна не може да участва в спасяването на друга страна, за да нали, изравнява света. Да, да, ама в момента, в който се оказа, че тези страни от периферията ще потърват, те възможно така, забравяме за това правило, нарушаваме го, създаваме спасителни фондове, нали, които формално бяха структурирани като заеми, но дали ще бъдат тези, дали ще бъдат върнати тези заеми, меко казано, при въпрос. Сега, няколко думи за това, че всъщност това противоречи, това е противоконституционно и противоречи на договор за Европейския съюз. Когато говоря за тези опасности, ми е дало следното, че нито една страна от страните от тези, които са извън еврозоната. В момента няма, така да се каже, напън да влезе в еврозоната максимално бързо. Виждаме точно обратното. Нали, такива като Дания, Швеция, чето съседна Румъния, нали, те се стремят да отложат до максимум влизането в еврозоната. И това е изцяло в унисон с сключването на тези договори. Значи, при присъединяването на тези страни към Европейския съюз е договорено, че те са страни с дерогация. Тоест, те не са длъжни да приемат еврото до тогава, докато не бъде преценено от двете страни, че е настъпил момент. Значи, този момент е подзапишен, може и никога да не настъпи. Цялата тая, нали, целият този натиск за това, че ние сме длъжни да го приемем, това не означава, че ние трябва да го приемем в тази година и следващата и следващия век. Никой не ни кара. И всъщност това е начинът, по който може да отложите пасивите. Сега само да добавя, че Швеция е присъединена към Европейския съюз 1995 година. Тоест, много след като е Европейския съюз, става политически съюз. Да, очевидно тогава е подписала, че ще някой ден ще се присъедини към еврото. Това е глушено. Това е 2005 година, това е каква е това. Това е в момента, хвърлям камъни в градината на Владислав Стайков, Мартин Грим от Витрините. Да, тя провежда референдум и 55,96% от участвалите в референдума са против. Поради което Швеция каза и до ден днешен това е така. Някой ден може би ще приемем еврото. Но в момента при тях този въпрос не стои. Освен това, бихте ли обяснили? Да, значи, много заговорени какво. Джордж Стигнес написа цяли томове и такива. Еврото се казва. Книгата на Стигнес. Една изкуствена валута, която се казва, че агонизира, че непрекъснато, че тя се сипа. Икономиката на империята, наречените ПИГ, Португалия, Ирландия, Испания, нали, които затъваха. И в момента не е ли това един опит да се спасява тази мъртвородена валута, защото чета, че като старим членове на еврозоната, и това беше казано в парламента от Румен Гечев, ние ще бъдем длъжни да плащаме членски внос в равностойността на 500 милиона евро. Тъй като Европейската централна банка, която печата еврата, държи валутните си резерви в други валути, то двете други валути са злато или долари. Няма.
ние ще изнесем от нашия златен резерв злато на равностойността на 500 милиона и ще го дадем на Брюксел, за да крепи той тази мъртвородена валута, която разорява почти всички страни, като изключим 5-те, които печелят. Хайде да речем, че са 5, не са 2. Това защо не се обсъжда? Аз не мога. Това трябва, според мен, да бъде написано на билбордове из България. 500 милиона равностойността на 500 милиона ние ще дадем в злато и после твърдим, че ние нещо печелим, така ли? Да, може ли аз нещо да допълня? Моите финансови познания са много скромни, обаче моите юридически познания ми са достатъчни, за да знам, че един международен договор винаги може да бъде разтръгнат. И това, че Великобритания излезе от Европейския съюз, показва именно това. Много по-големи договорни задължения бяха разтръгнати. Този договор на Великобритания беше отменен със съгласието на Европейския съюз. И никой тогава не каза, защо Великобритания, която е и кога си подписа този договор, тя е до края на живота си длъжна да изпълнява този договор. Ама Великобритания и България са различни държави, това го знае, но примерът е такъв. Просто в международното право има един принцип, че при сериозна смяна на отношенията, на ситуацията, на икономическите условия, се допуска промяна на договора. Се допуска неизпълнение на договора. Борислав Теков тия работи ги знае достатъчно добре, предполагам. И такова фетишизиране сега на правния, на договорния момент, че веднъж, щом си се хванал с един договор, ти ще умреш и само тогава може този договор да престане. Това не е наказателно право, когато когато делото се прекъсва при смъртта на пациента, има и други начини. Това са неграмотни приказки и най-малко манипулативни приказки. Да, точно така, и това трябва да бъде конкретно казано. Господин Свирски точно така казва, че става въпрос за това, че те всъщност играят за банките. Да, политици играят за банки. Затова са надпреварват кой първи ще направи по-голяма дела, за да може, примерно, да си осребри най-вероятно това. Да, и вече имаме един банкер, той май вече е бивш банкер, който стигна до там. Да кажа, че полуграмотното простолюдие на България не е достатъчно развито, за да преценява. Това е политически... Левон Хампарцумян. Да, той не е банкер. Той не е банкер. Той беше... Той беше за този студент, тук до миналата година беше шеф на Уни кредит. Това е човек, който върши престъпление с продажбата на една банка, за което в щатите щеше да лежи дълги години. За такова престъпление на щати може да не лежи за някой друг, но за правило за ощетяване на фиска, такова престъпление да конфликта интереси. Значи той продаде Булбанк и след колко месеца там ти стана... Това си беше направо престъпление от получебен. Той не си имало е бяха, не знае. Рекева и 2016 година, беше осъдно в Лески съд. Да? Да. Беше полиция. Мисля, може да щупим всички рекорди. Е също мога да се новата от слово фон дер Лайен. Абсолютно също. Те даже разследват. Моята мисъл беше, че на такива неуки аргументи трябва да се излиза, може би, с сериозните аргументи, защото на аргументите за това, че правото е ненарушимо във всички моменти и при всякакви условия, може да се каже нещо с една фраза там. Това, за което говори госпожа Ташева, за това ужасно изявление на Хампарцумян, това е един атавизъм, според мен, едно животинско изказване на един инженер-химик от Емиковци, който случайно поради
иронията на съдбата, нали, е станал председател на съвета там на най-голямата банка. Всички знаем как ставаше това нещо преди години. Значи този човек е неграмотен, когато го слушат банкери, когато го слушат финансисти. Той е неграмотен в тази област. И той, той може да е понаучил нещо, както и магар, че може да понаучи нещо. Нали? Нали, между понаучил нещо и човек специалист, експерт, който е и образован и е работил в тази област, това политическо високомерие, то е просто животинско. Ти откъде се върваме? Това е животинско. Нито е образование, нито е интелигентност, нито е човешко отношение, нито е... А как е момента, че това е което ти искате да вича жертви на глазът? Да. Има една част, която е възможно да прави грешка. Да, това сега първено, да, абсолютно. Той казва, виж, жертвата на глазата на успех е този, който започва да мисли себе си за нещо повече от останалите и той постоянно се изживява с това, се пристъпва колко е и всички ги останалите за такива проблема. Инженер, химик, в пирамите. Точно това е вижте пример за жертва на глазата на успех. Сега, ако искате, само понякога по други да кажем първо за това, нали, за промената на Луни, те виждат вече, европейския система нещо още с това, което беше да начало. Нали, както ни казват, нарушава се по основни принципи, например, този за Нобел, т.е. създаването на тези спасителни фондове и по всяко време ще има още такива фонда. На второ място говори се все по-настойчиво за обединяване на дълговете на Европа. При което означава, че ние ще трябва да връщаме, ако стане това в момента, ще трябва да връщаме 4 пъти повече, колко сме тегли назад. В момента имаме 23% от БВП, следното за еврозона е 95%. Може си представите обединението, означава, че всички ще трябва да имаме 90 и няколко процента дългове. Това нещо, което се прави в Америка и се говори настойчиво, че единственият вариант на съвета да се направи това. Ще няма, че изненадва да остане. В следващото място в рамките на тази асамблея, къде се усилия с премахването на това автомобил. Тоест, Европейския съюз не е много нищо общо с първоначалния си замисъл и според мен е напълно резонно да се мисли за промяна на условията на членство. Но големият проблем е, че влизането в еврозоната, както е замислено в момента от 2024 година, означава, че ние вече си отрязваме пътя назад, защото от Европейския съюз не имаше член 50-ти на сега, договор за Европейския съюз и договор за функциониране, че може да се излезе от Европейския съюз. Влизането в еврозона, там такова нещо не е предвидено. Това ще бъде обект на договорки и вие може да си представите как ще изглежда това. Имате централна банка, която върти вашите пари и по силата на нейните разпоредби работят всички ваши търговски банки. Вашата централна банка е в подчинена позиция на лази и започвате да мислите да излизате. Това означава, че буквално още на следващия ден могат да речем да излизам за пари. А след това вие ходете доказвате, че Европейската централна банка не е била права. Защото влизането в еврозоната е точно това. Всички търговски банки започват да работят на система на таргета и в момента работят так, но ЕЦБ няма право да излиза за лази пари. Влизането вътре в еврозоната означава, че ЕЦБ ще може, така да се каже, да страхне повече. И както беше в Гърция, всеки граждан ще може да тегне това по 350 евро на ден. Може да си представите, ако ви трябва някакъв голям аспас, нещо, което струва 200-300-500, ще трябва да се редите няколко дни, за да може да си купите едно. А има такива разходи, които са наистина неотложни. И затова казвам, че нали, формално има начин да бъде направено това предоговаряне, но след влизането в еврозоната, това ще бъде просто невъзможно да си направи. Сега, относно членския бонус, за който споменам. Клуба на богатите е струва скъпо. Тоест, когато влезете в един елитен клуб, не може да разчитате, че членския бонус ще ви бъде колкото да ще можете в този съюз. И ясно е, че там се искат много повече пари. Цялата тая приказка с това, че ние влизаме в клуба на богатите, човек трябва да си даде на първо място сметка, дали той може да покрие разход. Извинявайте, ако относката е наречен колкото вашата заплата, означава, че влизайки вътре в клуба няма да може да изпиете една минерална вода. А за България точно това е случай. Ние наистина ще трябва да даваме пари, които де факто в момента няма. България в българските финанси са в ужасно състояние. Виждате, че ние в момента излизаме на дефицит, проекта беше за година 6,6%, с 16 милиарда лева на дълг и до 2025 година се казва, че всяка година ще трябва да тегнем по толкова още толкова пари. Това не е от има. В България в момента парите
свикат и ще станат все по-късно. Поемането на едните като ангажимент не казва бързо. И още нещо, което трябва да кажем, тези 500 милиона, за които говорите, това е само начало. Защото вижте, влизането в еврозоната означава, че вие ще трябва да изпълнявате, има програми за количествени улеснения. Тоест, количествени улеснения, да. А когато когато дълговите книжат, облигациите на особеност от периферията започнат да поевтиняват, поевтиняването на тези облигации означава, че когато някой отпуска пари на кредит, ще иска по-висока лихва. Нали, пазарът е свързан по този начин. Колкото по-евтини облигации, толкова по-висока лихва. Нали, те са той като ножица. И за да могат да поддържат интереса на инвеститорите към облигациите, специално на тези Италия, Испания и така нататък, Европейска централна банка купува от пазара книжа. Което означава, че Европейска централна банка финансира, пряко финансира гръцкото, италианското, испанското, португалското и всички останали правителства, които иначе ще фалират. Пазарите не искат да им отпускат кредит. Като пример мога да ви дам Италия, но близо две години. Всяка категория, която до тогава не изпуска кредити, лека полека спира да отпуска. И де-факто те намаляват своята експозиция, това, което им дължи Италия. Тоест всеки се опитва да си вземе парите, които отпуска на кредит, то поне знае след 23 години дали Италия ще може да ги отпуска. Единствените, които кредитират Италия, това е Европейска централна банка. Няма да. И от тук на след е важния въпрос. Какво за количествени улеснения и какво представлява? Както ви казвам, да се поддържа интереса на инвеститорите, се купуват облигации. Облигацията е разписката, която ми дава министър на финансите, че вие сте го пуснали пари на кредит. Обикновено, когато, да речем, вие сте министър на финансите, аз съм го пуснал, да речем, 200 милиона пари на кредит, вие сте ми дали една облигация и аз тази облигация, нали, тази разписка, мога да я продам на господин Шейтанов, ако ми трябва пари. Пазара работи така. Което означава, че господин Шейтанов ще трябва да получи пари с вас, когато настъпи този падеж, аз съм тук съд и нямам никакво участие. Yeah. Господин Шейтанов в нашия случай е Европейска централна банка, нали, а вие сте правителство, което изтегнало кредит. Всъщност това е големия проблем при тези проблеми за количествени улеснения. При превъртването на облигациите през пазара, те замръкват в някоя централна банка, защото тези програми работят така. Казва се, изкупуваме от пазара, да речем, книжа за 100 милиарда и оттам на след се почва по тефтер. Нали, Deutsche Bundesbank трябва да купи толкова, Френската централна банка толкова, в момента, в който влезе на еврозоната и ние ще трябва да почнем да купуваме. Тоест, от нашите пари ще трябва да бъде кредитирано италианското, гръцкото, испанското, всички останали правителства. Така, ние в момента това не го правим. Значи, в облигациите, които са купени, нали, те стоят в момента като обезпечение на паричното обращение. Това са така наречените активни управления емисионни, които са общо 74 милиарда лева. От тия 74 към края на септември бяха, по-добре за това, като това са малко повече. От тези 74 милиарда имате около 4 милиарда и половина монетарно злато, имате там някакви други активи, но огромната част от активите са именно облигации на страни от еврозоната. Уловката е, че при нас по закон Българска народна банка не може да купува нещо различно от първокласни книжа. Т.е. тя може да отпуска кредит на германското правителство, на нидерландското и така нататък. И в момента, в който на нас ще трябва пари, БНБ ще може да изкара тези облигации на пазара и да получи толкова, колкото пише на тях. Грубо казвам, ако започнем да отпускаме пари на Италия, Испания, Португалия и така нататък, трудно ще намерим някой, който да купи нашите облигации на нормална цена. Всеки ще иска да го направи с някакъв облик. А ако чакаме да падеш, напълно е възможно да дойде един момент, в който тези просто ще спрат да плащат. Кое защо не е изключено? При Гърция, да речем, се обсъждаше точно такъв вариант, нали, те да спрат да плащат. Именно заради това се наложи създаването на такива програми спасителни, оттам на след тези програми бяха компенсирани от приватизацията на активи и така нататък. Тоест, за нас първата опасност, посредствената е, че ние ще трябва да кредитираме и тази Испания, Гърция. И втората е, че бидейки по-лесно да се теглят кредити, нашите министри на финансите, защото не знаят какво ще бъдат министър на финансите, ще внесе в парламента един бюджет, който ще бъде одобрен. Знаете как става, ще бъде одобрен и България ще започне да тегли от пазарите изключително големи кредити. Тоест постепенно ние ще отидем в такъв сценарий. Като справка мога да ви дам, в момента сме изземали извън еврозоната. Тоест, при нас има автоматична спирачка. В момента, в който пазарите преценят, че България е с прекалено голяма, но те просто спират да отпускат кредити и искат прекалено голяма лихва. И това кара Министерството на финансите да спре да тегли кредити и да търси начин да си балансира бюджета.
Значи в момента нашите разходи за лихви са по нашия доход. В момента някъде около 500-600 милиона. По разчетите на Министерството на финансите, след това увеличение, което се очаква да се включи в линии, тези разходи за лихви ще се увеличат около 4 пъти. При положение, че ние сме извън еврозона. Трудно е да се теглят кредити. Нали, ние сега ще имаме 4-кратно увеличение на лихвите. Ако някакъв еврозона не може да се тегли лесно, може да си представите нали, за какви обеми става дума и за какви разлики. Тогава лихвите ще да са по-малко в България. Но в момента, в който настъпят някакви плюсове на пазара, пазара изведнъж започва да се иска доходността, която му се полага. Това беше причината в дълговата криза, разликата между германските облигации и гръцките в 2013-2014, разликата достигна някъде около 30% пункта. В Гърция имаше, да речем, 31-32% доходност по облигациите, т.е. вие теглите кредит при 30% лихва, а германците теглиха, да речем, при 34%. Има огромна разлика. И не може с една парична политика, с една централна банка да управлявате толкова различни икономики. А това е опасността в еврозоната. И всъщност еврозоната е неспособна. Тя не може да се справи дори с текущите си проблеми. Да не говорим за дълбоките проблеми. Навлизането в криза от 2008 година, еврозоната от ден днешен е излязла криза, както и дълговата криза. Ако направите съпоставка, да речем, между 2009 година, на началото на кризата и сега, ще видите, че възможността на еврозоната е скочила с една втора. Тогава беше 62-3% от групирата шифрови, в момента е 95%. Т.е. еврозоната само пътува все по-голям и по-голям. Тя не може да се справи дори с текущи проблеми. Като да речем изтеглянето на клиринга на деривати, деноминирани в евро, изтеглянето още една от еврозоната. В момента се прави велико битване, което извън съюза изобщо. И Европейския съюз, Европейска комисия разпореди, дайте да намерим начин дали да се изтеглим при нас, защото за нас е важно да бъде вътрешна еврозона. До ден днешен, поради ли се справя да рекоми. Еврозоната няма капацитет на нали, по тази тема може много да говорим. Това степен е какво след това е много да се справя с проблемите си, но това да меко казвам и никакъв. И влизането в това е потъмолят, да означава, че ние само ще трябва да плащаме членски внос, означава, че ще трябва да участваме в спасяването на други държави, означава, че ще дадем още един много мощен лост в ръцете на брюсселската администрация, да казва Латвия в България. А като облаги лично аз не мога да видя нито една. Така че, нека с това да приключи изказването, ако имате някакви въпроси, ще се радваме. Бих искал нещо да добавя. Аз лично съм участник в два процеса, когато България е присъединявана на сила към икономически търговски организации. Световна търговска организация бе в екипа на България, който се занимаваше с това нещо. И другата беше Европейския съюз. Бедния се опитва да влезе в голф клуба на богатите. А ти нямаш облеклото, ти нямаш парите да си купиш стика, нали? А влизаш и се мериш там с богатите. Нито имаш влиянието. Какво влияние има сега в момента България в Европейския съюз? Нулево. Тук даваш възможност на другите да управляват твоите пари и с нулево влияние. Какво е влиянието на България в НАТО? Пак нулево. Българските дипломати там нали, са повече от мълчаливи. Повече от мълчаливи. А оттам ни налагат разходи за това. Разходи 3% за въоръжение. Разходи, например, в международния договор за фитосанитарна защита на Световната търговска организация, ние трябваше да направим не знам си колко лаборатории. Ние нямаме пари за тези лаборатории. И ти си априори си нарушител на този договор. А влизаш вътре като нарушител. Ами за нарушенията се плащат санкции. Се налагат санкции, се плащат глоби. Нали? Нямаш възможност за фитосанитарната защита. Нямаш възможност за закупуване на граждански самолети там по условията на другото споразумение. Това е такъв такъв икономически маразъм. Той не може да си измисли повече. По-голямо това. Историята с конвергенцията. Ние конвергирахме ли се с това? Или се отдалечихме от нивото на ПДВ? За какво е това? За обеднение на населението. И някакъв химик от Кремиковци ще дойде да ми обяснява, нали, че моето положение, лично положение ще се подобри, когато аз нарушавам основни икономически закони. Когато аз обеднявам, нали, аз съм по-добре.
Тук стои същия въпрос. Една бедна държава, една държава без съпротивителни сили, една държава, която увеличава своята задлъжнялост, която няма никаква икономика, която има неграмотници за управленци, абсолютни неграмотници, това, което казахте в началото, аз го споменавам абсолютно. Нали, каква част от това Народно събрание е грамотно в една или в друга дисциплина? И тая държава ще устои на предизвикателствата на еврозоната. Защо Великобритания излезе от там? Защо Великобритания излезе? Защото е много добре за нея, защото тя не вижда тези неща. Очевидно, че има много дълбоки, много по-дълбоки от нашите прозрения от това какво представлява еврозоната, какво представлява Европейския съюз. Но, Вазлав да Клаус... Вазлав Клаус колко време говореше преди Орбан за това какво представлява Европейския съюз и европейската интеграция, нали, на кого носи ползи и на кого не. Бедният ще влезе при богати и ще стане богат, защото богатия ще му даде от добро сърце. Извинявайте. Аз два въпроса са така доста конкретни. Първият може би не мога да зази правилно. Дали има, със оглед на това, което казвате, дали има подходящ момент това да се случи или по-неподходящ момент така се случи? Тоест, в какви условия, ако така ли, че го правим, в какви условия по-добре това да се случи, ми е първият въпрос. И вторият въпрос е, има ли връщане назад, след ако го вземем, какви са опции след това се върнем, с оглед на това, което адвокат е там споделя. Значи, първо дали има подходящ момент, има подходящ момент да влезе в един добър план. Нали, това е първо. И второ, има подходящ момент, ако вие сте достатъчно подходящ. Защото, да речем, присъединяването към Европейския съюз, нали знаят, това има един критерий от КОПЕК. И там един от критериите е, че трябва да имате достатъчно конкурентно производство, което да може да успе на конкуренцията в Европейския съюз, без да има нужда от държавни помощи и така. Логиката е, че когато влезете в общността, за да може да се развива на пазарен принцип, там не трябва да се месите и не трябва да пазите никой, който е при вас. Така че, ако влезете с недобре развито производство, не такова, което не е конкурентно, влизането в Европейския съюз само ви връзва ръцете да не може да помага и това го убива. Също това е, което стана в България. Ето, обърнете внимание на заведението. Ние имахме едно разрушено заведение. Влизането в Европейския съюз не беше. Имали, въпреки че бяха правени сумати реформи по кухни за доброто на заведението. Унищожаване на теки за след това имаше момент на земята, там от граници беше началото. След това беше нали, програми там, парти и така нататък. И се достигна до нали, финансирането по линия на един на съсобстопанска политика. Но всъщност тя е така структурирана, че де-факто тя още тя на нашата производство е висока добра растност, което и да друго беше ощетено преди да влезе в Съюза. И влизането в Съюза само да уби. Това се даде още по-голем глави фунди, производство на такива култури, които са лесни за механизиране, царевица, служители и така нататък. И да речем, като разходите в магазините и търсите български ябълки, куши, домати, не може да намерим. Това е причина. Когато се присъедините някъде, където не сте готов, вие само страдате. Аз не случайно давам примера с речем тежка категория по букс, да влезе някой, който не е подготвен да я отговаряме по програмите, само защото му се иска да бъде там член на клуба, ами ще го използват само като спален път. Той няма никакви шансове за начало. За това казвам, че от една страна е въпрос на готовност, от друга страна до каква степен нещото, в което влизате, е добра инициатива. Защото друго може да си говоря за самата еврозона. Значи, начинът, по който е изградена тя е като да слагате кръст пред коня. Има една теория за оптималната зона, която ви казва така, че може да имате различни икономики, които работят като едно цяло, но трябва да има някакви компенсаторни механизми. Това е като да имате една голяма сложна система и вътре да нямате меки връзки. Тя още на първото отбръсване, просто се разпада. Необходими са меки връзки, за да може тази система да оцелее. Защото всеки от компонентите има някакъв собствен живот. Независимо, че са част от едно интегрирано цяло, нали, за да разберете какво имам предвид, ще ви дам пример с енергоемкостта. Това го пише доклада на БНБ, между другото. Не с тези думи, но се казва следното. Отворенската икономика около 3,5 милиона последна натиска, което означава, че един шок в цените на суровините ще повлиява по нас много по-силно, колкото ще повлияе това на Люксембург или на Армадьори. Просто не са толкова зависими от енергетиката. Това означава, че нашата икономика ще започне да
остава стабилитетите. И ако нямате компенсаторен механизъм, това води именно до разпъстването на системата на отделни компоненти. Теорията за оптималната валута зона ми казва точно това. Когато заключавате валутите, провеждайки една валута, или тая възможност за компенсатор изчезва, вие трябва да въведете нещо друго. И там се споменава. Има най-различни хипотези. Нали, трябва да имате гъвкав пазар на труда, трябва да имате да лечим някакъв фонд за единни фискални трансфери и така нататък. Грубо казано, когато България записва, да може от този общ фонд да бъдат предоставени някакви пари, така че ние да напреднем и да няма чак толкова голямо разграничаване, нали, т.е. да няма процес на дивергенция. Както знаете, Европейския съюз има едно, меко казано, фондче, в което се събират някъде около 1% и малко от брутния национален продукт на страните членки. С 1% не може да правите нищо, освен да раздавате бакшиш. Това става по-друго. А всички тези програми, за които говорим, не само се говори за това колко са неефективни, неблагоприятни и така. Но Керман си има и продължава с посока. Защото от тези суми се облагодетелстват основно чиновниците, облагодетелстват се разни тинг-тангови консултации, консултанти и така нататък, а обикновените граждани не. И за да видите колко е огромна разликата между облагодетелствения граждани, това, което получава вратушката, нека поръчам едно изследване на Чатън Капс, от което тези статистики, които се дават, дали харесва ли Европейския съюз, дали харесва ли така нататък, имате ли облагодетелство в членството, ще видите колко огромна разлика има между нагласите на елита и нагласите на обикновените граждани. Примерно, при сателитите, нали, тези, които са представители на едрия бизнес, на консултантската агенция и прочее, там две трети казват да, има въпрос. Това означава повече командировки, повече хонорари и прочее. Сред гражданите, одобрението е 2-1-3. Тези, които усещат нали, преди и след началото на Европейския съюз, са много, много по-малко от тези елити. Проблемът е, че действията в една страна, това го виждам при Евростат. Ако вярваме на допитването на Евростат, значи това е тук при мен мога да го кажа, онези, които смятат, които искат България да влезе колкото е възможно по-рано, нали, това допитване се трябваше от 2007 са. И те се продължават между 14 и 19%. Онези, които искат това да стане ЕСЛ 2024 да влезем, те са толкова между 1,5 и 1,6 на населението. Всички останали казват, ти дайте да продължим или дайте по възможност никога да не писам. Всъщност, нали, онези, които казват, ако е възможно да не влезем никога, те са над 2,5 повече от онези, които искат това да влезем. Така че българското общество е много поляризирано и то не е полза на влезем. Ако му гледате гласуването, да само да върши гласуването в парламента, нали, там изглежда, че нещата са точно обратните. Та толкова за подходящия проект. Нито еврозоната е адекватно изградена, но и това е като един архитектурен проект без подходящ. Но пък ние сме достатъчно готови, за да получим някакви облаги от това членство. И от тази гледна точка за благоприятен момент може да говорим едва по-нататък и после да е много сериозно. Да допълня вашата вашия коментар по отношение на различните мнения в бъдещото общество за и против. Ние направихме една собствена анкета, която не претендираме да е с прецизност на, така, на БАН или на статистиката. Тя показва резултатите 94% против срещу 6 за. Да сложим 10% грешка относителност. Нали, пак е много. Това какво показва? Че има криза на политическото представителство, че това политическо представителство не ме представлява мен, нито тук събралите се, а то представлява себе си и собствения интерес. Нали? В картината в парламента е естествено, че е различно отколкото на улицата, защото тия хора там получават какви заплати и какви доходи над заплатите. Нали? Аз имам представа така. Да не да разширяваме тази тема. 94 срещу 6%. Колко казваш, хората не са запознати с програмите на партиите, а по-скоро са от националното съзнание. Защото някои партии си оказаха предварително това нещо, нали, като случваме те, които нямаха програма изобщо. А по отношение на това, да връщаме назад, не му интересува. Какво се случва, ако приемем мягко, и да видим как може да върнем мягко? Той имаше вече отговор. Просто да, аз споменахте, че в момента, в който влезете, предавате ключа от партията, така че държите парите. И вие може да имате формалното право да излезете. Това е правото, че е станало на лидите, което за членство и така.
но реално няма да може да го направите, защото вашите пари са там. И вие трябва да излежете, оставяйки парите си там в тази система и след това да търсите начин да си ги върнете с това, Русия. Това е точно това става. И сега те първо трябва да се спори кой е актив и кой е. И нали, това не е единствения проблем с замразяването на активите. Ето погледнете да речем на пословното нарушаване на договора за разплащането в рубли. Аналогична беше и ситуация там. Или пък друго, преобслужването на кредити, което беше пар екселанс, абсолютно преборечие с всякакви правила и норми. Значи, сметките на Руската федерация, валутните сметки бяха замразени. Оси имаше достатъчно пари, с които да покрие задълженията си, въпреки че и бяха замразени активи, бяха блокирани активи, но тъй като сметките не бяха достъпни за тях, те не могат да приведат пари по тези сметки. И тогава рейтинговите агенции казаха, Русия е в състоятелност. Да, не е в отискане състоятелност, защото те имат пари. Но просто нали, това е... Това е като да ви зазидат вратата и да кажете, ми той не може да излиза. Вие можете, вие сте способен, можете да ходите и така нататък, но вратата ви е зазидана, не може да има. Той не дава пари да си и жената си на други. От тази гледна точка излизането, нали, чисто формално е възможно, но реално, след като проведете парите си, остана след да става обеспечение. За да има един прагматичен, така, една прагматична полза от нашата среща, която беше важно всички ще споделя, да не е много полезна и много интересна, бихте ли ми казали какъв да според вас искаме реално? Значи за мен не искате да се проведе референдум, който... Вярвате ли на референдум? Вярвате ли, че един референдум в България ще достигне съответната съответна? Значи добре да не говори за Мехмедов, защото на Мехмедов е президента, може да искаме да... Да, не говорим за механизма, но резултат ще има ли? Ще отстъпят ли банкерите, ще отстъпят ли пред това? И ще го скрият някъде? Добре, а не Мехмедов, а това ще скрият. И скриха го вече? Не, ако не го манипулира. Не, това казвам, какъв инструмент е референдума за държава като България, където правосъдна система няма? Няма демократична система, правото се нарушава от премиера, и конституцията се нарушава от премиера, е ние на кого да вярваме. Какъв референдум ще се признае в Народно събрание избрано по този начин? Те представляват 25% от тия, които гласуват в Народно събрание, 25% от господателите в България. Е, те си взели решението. Каквото и да направите, нали, тези хора, ако им бъде оставено да решават дали да се признае или не признае референдума, каква да бъде силата на това решение, на референдума, те ще кажат не. Те с един човек избирател, ако отиде един човек избирател нали, на изборите, нали, те ще признаят резултатите от изборите, защото той е в тяхна полза. Също нещо се случи тук. Референдума не е инструмент в България. Той според мен е ялов инструмент за България. Добре, преминувайте инструмента работещия според вас. Моля? Преминувайте работещия инструмент според вас. Абсолютна съпротива на българското население, така нареченото гражданско общество, ако това съществува, съпротива за неприемане на решението за присъединяване към еврозоната. Добре, за съпротива трябва да бъде формализирано по някакъв начин. Аз това казвам, че е единствения закон, начин. Законен начин, при положение, че премиера ми нарушава конституцията, няма закон за тази държава. България е на право такава демократична и правова държава само по конституция. Само на хартия. Тя не е такава. Тоест, всеки един юридически акт, нали, той е поставен под огромно съмнение. А не юридически акт, ще видим кой го... Кой е хубав? Наказателният кодекс по същия начин не действа. В тази държава няма наказателен кодекс за определени хора, за определени слоеве от населението. Нали, няма това, то не действа.